Добре дошли в Стара Загора, България, където иновациите в комфорта срещат енергийната ефективност. Този нов магазин за авточасти е проектиран с мисъл за устойчивост и комфорт на закрито. В основата му стои революционната VMF система на Дамвент. Системата с променлив многофлуиден дебит VMF е цялостна ОВК концепция. Отопление, охлаждане, вентилация с 100% свеж въздух, контрол на влажността и топла вода за битови нужди. Всичко това в един компактен моноблок модул. Тя замества 4 конвенционални системи – VRF външни тела, климатични камери, бойлери и влагоабсорбатори. В търговска среда като тази, комфортът на закрито е от решаващо значение. VMF осигурява стабилни температури, тиха работа и хигиенен 100% свеж въздух. Без рециркулация, без течения. Няма вътрешни вентилаторни конвектори, няма хладилни и кондензни тръби. Само чист, ефикасен комфорт. Енергийната ефективност говори сама за себе си. В сравнение с традиционните системи, VMF консумира до 75% по-малко енергия и изисква 50 до 75% по-ниска инсталирана електрическа мощност. Благодарение на променливите температури на водата и плаващите задания, системата се адаптира в реално време, без разхищение, без излишък, винаги максимална ефективност. Аз съм Свилен Енев, управител съм на фирма FlexZone. Фирмата е създадена 2008 година, като се занимава с внос и търговия на едро и на дребно на автоаксесуари. Успяваме да получим с една машина както отопление, така охлаждане, вентилация, пречистване на въздуха и гореща вода. На второ място е ефективността като мощност и разходи е значително по-добра от другите системи на пазара. С софтуер, който е инсталиран на моя компютър, аз мога да контролирам нивата на температурата във всяко едно помещение, да спирам работата на системата и да виждам средна консумация и за целия период какви са разходите. Не на последно място, нивото на комфорт е несравнимо спрямо останалите климатични инсталации на пазара. Липсва конденс, силно движение на въздуха, кабели, поддръжка. Поради тази причина ние се спряхме на VMF системата на Дамвент. Има моменти, в които даже хората мислят, че не работи системата, нищо не се чува, няма никакъв шум. Все още нямаме изминала една година от инсталирането на мощността, но до момента виждаме, че е почти 2 пъти по-ниска консумацията спрямо останалите климатични инсталации на пазара и очаквам, че това ще бъде в дългосрочен план по-добра ефективността от ползването на тази система. Да, със сигурност. Дамвент и архитект Влайков работят по въпроса. Планираме да инсталираме допълнителни фотоволтаични системи към вече монтираните соларни съоръжения. За фирма FlexZone е важно да бъде надежден партньор и да използва природосъобразни устойчиви технологии, които да гарантират успеха на фирмата и на нашите партньори. Нивото на комфорт е отлично и температурата в помещенията е равномерна. Няма шум и не се налага да проветряваме, което е най-важното сутрин. Резултатът – по-голям комфорт, по-ниски оперативни разходи и минимална поддръжка. VMF технологията директно подкрепя целите на H-сертифицирането за зелени сгради. Намалена консумация на енергия, ниска инсталирана мощност и ефективно затопляне на водата. Всичко в един пакет. Това е идеалната концепция за търговски обекти, офиси и болници на развиващите се пазари. От България до Великобритания и Африка, Дамвент променя бъдещето на търговската ОВК система.
Ако строите за комфорт, производителност и устойчивост, помислете за VMF. VMF не е продукт, не е система, а VMF е цялостна концепция за отопление, вентилация, климатизация, превъзхождаща всички добре познати и наложени вече продукти и системи на пазара. Тя е предназначена за всеки един климат и всяка една точка на света, за всеки един вид обект и приложение и за всеки един размер и мащаб на проекта, от най-малки до най-големи. VMF представлява и 100% отговорност за отопление, вентилация, климатизация само от една машина и само от една фирма Danvent. VMF е термопомпа въздух-вода с интегрирана вентилация и система за енергиен мениджмънт, която осигурява 5+1 функционалности, а именно отопление, охлаждане, вентилация или 100% пресен въздух, битово горещо водоснабдяване, контрол на влажността в летен режим и най-важното система за енергиен мениджмънт и мониторинг. VMF е предназначена за всички свободомислещи хора, за собственици и инвеститори, които сами управляват своите проекти, но най-важното сами плащат своите енергийни разходи. И най-вече VMF е предназначена за всеки един климат, за всяко едно приложение и за всякакъв мащаб на обекта. С VMF ние създадахме своя собствена паралелна ОВИК реалност и ви каним да се присъедините към нея. Свържете се с нас днес, за да внедрите VMF технологията в следващия си проект за зелена сграда.